в изпълнение, когато играе толкова чисто. А сега ще наблюдаваме Фани Пигницки от Унгария, една от претендентките за квотата. В много добра форма е. Първите два дни игра много добре. Малко преди финала. Да. Явно е леко притеснена за това, което очаква. Играе... Личи си, че играе малко. Да, малко е притеснена. Имаше, освен залитането на пирует, двете равновесия в началото също, според мен, не бяха достатъчно задържани. Мисля, че още една идея можеше да се фиксират равновесията. Личи си, че е малко припряна, както ние казваме. Дано следващата уреди да ги играе по-спокойно. 25.400 за Вердес от Румъния. Много добра, добър старт и за нея, да. Многобоя. Много чисто си изигра. Съчетанието нямаше никъде гонене на уред или нещо в условия. Момичетата са много добре подготвени, всички с голямо желание играят и състезанието е на много, много високо ниво, въпреки